Все още Светия синод на Българската православна църква няма становище. Има комисия, която ще изготви това становище и се надяваме с Божия помощ да се намери най-добрият каноничен начин за разрешаването на този спор. Но в мене винаги ще остане един прекрасен спомен, когато миналата година, по случай 1030 години от кръщението на Киевска Рус, по решение на Светия синод, аз бях делегат и присъствах на уникалното кръстно шествие. И с тази голяма молитва и вдъхновеност на блаженният митрополит Онуфрий, голям молитвеник и духовник, и така бях удовлетворен. И се надявам с Божия помощ православния свят да се събере отново, за да можем да потегнем, да вървиме след кръста Христов в едната единна съборна свята и апостолска църква. Всяко страдание е изпратено от Бога. И ние можем да претърпиме толкова, колкото Бог ни позволи. И мы можем претерпеть столько, сколько нам Бог послал. Затова ние се осланяме на Бога, Поэтому мы ослоняемся на Неговата любов, надеемся Его любовью, истине. Надеждата да пребиваваме като православни християни в едната съборна апостолска православна църква. И мы надеемся, что будем пребывать всегда в одну православную апостольскую церковь. За да можем от едната чаша да се причастяваме, за чтобы мы причащались от одну чашу. С една уста да хвалиме Бога. С одними устами хвалить Бога. И в скърби, и в радости. В скорбих и в радостях. Бог е този, който ще промисли всичко. Бог промисли для все. Светия Дух ще помогне. Святой Дух поможет. И ще вдъхнови архиереите. И будут вдохновлять за да вземат най-правилното решение. Чтобы они взяли самое правильное решение. Без Бога не сме нищо. Без Бога мы ничего. С Бога можем да обединим сили. Можем объединять свои силы. И да преодолеем всяко различие. Чтобы преодолеть каждое разногласие. България винаги е била страна. България всегда являлась страна, която обича православието, которая любит православие, обича православните народи, любит православные народы, и винаги ще протегне ръка, и всегда будет протягать руку на тези, които се нуждаят, для всех этих, которые нуждаются. Но трябва да знаем, мы должны знать, че любовта, что любовь между хората, между людьми, любовта между православните народи, любовь между православными народами ще укрепи нашата вяра. Будет укреплять нашу веру. И Украинската православна църква. И Украинскую православную церковь. Ще стане цялостна. Остается целиком. С Божията милост и Негово допущение. С Божьей милостью и допущением.